Уважаеми зрители, отново сме в студиото. Нашия следващ събеседник е вече с нас, именно госпожа Мария Пирогова, политолог. Здравейте! Здравейте! И много ви благодаря, че приехте нашата покана. И аз благодаря. За да си говорим за политика. Тя много отсъства и много пъти така започваме нашите разговори. Но ако погледнем сега, в последните дни, отново ставаме свидетели май на едно надцакване. Единия казва меморандум, той друго казва, не можа да произнесе думата, но нещо в този смисъл беше. А пък от вчера вече се заговори за коалиционни споразумения, разпределения. Докъде ще доведе тази актуална обстановка? Ще доведе до още една такава сглобка, спойка, не коалиция, още 9 месеца надцаквания, приказвания в парламента. Това, на което сме се нагледали. Срамни истории, но смятам, че не коалицията ще продължи това срамно управление. Срамно, защото не е управление, защото е разпределение на средства, на постове, на проекти, колкото могат да спечелят от властта. Дори част от тях, като продължаваме промяната, например, не гледат и на политическата си перспектива особено. Отказаха ли се вече от нея? Зарязали се, мисля, че не само социолозите, но и те самите не показват особена воля, че ще продължат. Да, те са си бизнесмени, хубаво ще се занимават с бизнес. Но страната е на автопилот. Тя е абсолютно неуправляема. И големия проблем на държавата, съдебната система, наличието на Сарафов като изпълняваш длъжността главен прокурор, е срамно, недопустимо, как да кажа, ние не живеем като държава, ние живеем като не граждани. Не граждани. Имаме не коалиция, защото ние сме не граждани. Хора, но не граждани, защото нямаме зад себе си нито държава, нито държавни институции, нито правораздаване. Нали? Можем да се избиваме, можем да се рекетираме, можем да се грабим. Някои май могат. Не само някои, просто избора на ново ръководство на ДПС. Е такава. Към всички тези процеси, които коментирате, какво е отношението му? Защото май има доста връзки, то целият народ всъщност знае за връзките в съдебната система и зависимостите там, с политическата и икономическата и така. Много са противоречиви изказванията за това, което става в ДПС. Моето мнение е, че ДПС ще тръгне надолу. ДПС ще залязва като авторитет, много решително от последните 6 месеца, поставяйки Делян Пеевски така в центъра на вниманието на медиите, все едно, че Делян Пеевски представлява ДПС, което изобщо не е така. И тази партия загуби същността си. Това никакво движение за права и свободи не е. Някаква партия, която държи на лидерството на Делян Пеевски, защото иначе сигурно ще съществува трудно. Вероятно той ще трябва да ги държи финансово, да държи самия председател Ахмед Доган, който се опитва да бъде отново визионер. Почти така преповтаря тезите на Доналд Тръмп, готви се за промяна на властта в Съединените щати. Изобщо Доган си е самия Доган, но вероятно в финансово отношение е зле, вероятно има това вече е доста неочаквано. Кредити и така нататък. Вероятно нещата са се забатачили лошо. Освен това, Ердоган е на стената на екрана на движението, което се случва за втори път и което последните 30 години не е било така. Това да президента на друга държава да комуникира с етническа партия, с която е близък. Каква политика прави той с ДПС? Какво прави България ДПС? Въобще това е така една допусната намеса в вътрешните ни работи, което не е характерно за ДПС и което
Със сигурност просто... Ердоган не идва да им седи в скута. Със сигурност. Със сигурност Ердоган не идва за да им седи в скута или за да им пие кафето. Да, Ердоган идва да влияе, показва вече изработено влияние. Той влияе и на българските изселници при изборите, когато турската власт помага за тяхното организиране. Проблемите, които създаде и Карадайъ, и преди това Местан, с опити да се свържат доста по-пряко с турската държава, явно ще останат. Делян Пеевски, той ръководи себе си, не ръководи партията. Той е един инфантил с много килограми, според мен, а не феномен, както казва Доган. И мисля, че ще навреди много на движението. Ако разбирам правилно, а и честно казано, и аз съм на същото мнение, май това прекалено експониране, това тотално доминиране в медийното пространство на великото виждане на Доган, на това той колко голям философ е, пък Пеевски колко е специален в друг смисъл. Нали, ако един е философ, меката сила в този смисъл, другия е твърдия валяк, който преминава през всичко. Не, това не е характерно за ДПС, това не е облика на ДПС, нито е облика на избирателите. Това вече не е партия, това е една пак такава лобистка група за употреба, този път на Делян Пеевски, а не на самия Доган, който ще дели икономическа власт, ако не изцяло да я предаде в ръцете на Делян Пеевски. И Делян Пеевски, както всичко, с което се е захванал, да я загроби. Защото той нито е политик, няма качество. Аз не казвам нали, за това, че е правил бандитски бизнес или там е олигарх или каквото ще да е правил, но няма политически качества. И това е грозно, което казвам, каквото ще да е правил, защото не му е място в парламента. Нали? Българската политика е допуснала вече всичко, каквото може. Нали, Бойко Борисов направлява този хаос, само и само той да не го олицетворява като вече и член на другите на групата от Магнитски. Добре, така че самия Бойко Борисов и неговите медии преекспонират Делян Пеевски, а той се подава, защото не разбира, че го подвеждат. Да, това вече става доста по-интересно. А тогава всички тези процеси на практика не девалвираха ли въобще, бих казал, една голяма част от партиите в сглобката със сигурност, но и въобще в парламента? Значи те не само ги девалвираха. Те са с унищожен авторитет. Последният с авторитет беше ДПС, който го пропиля. И край. В парламента няма нито една представителна българска партия. Така че парламента не е представителен, парламента не е легитимен. Ние сме в безвластие. Или сме една прокси политика на Украйна, или сме така щат на Украйна, ако имаше там някаква федеративност. Толкова. Това обаче е положение, не означава ли в чисто политически план, че в обществото е отворено огромно пространство? След като тези вече са нелегитимни, имам предвид и като подкрепа, и като политическа физиономия. Физиономията им вече е такава. Да, има възможности за пространство. Но аз се опасявам от това, че хората се приспособили към хаоса, хората вече по някакъв начин умеят да живеят с нисък стандарт, с никакви очаквания към местната и държавна власт. Всеки се оправя по феодален начин. Нашата размяна е вече пак на основата на връзки, пари и такава натурална размяна, колкото можем. Ние се демодернизирахме за последните 30 години. Значи тезата беше обратна, че социализма ни е демодернизирал, а то е точно обратното. Той ни модернизира, той ни вкара в големия световен пазар. Ние сега там сме едно нищо и държава без вътрешен пазар, без капиталистически отношения. Не говоря
някакви там социални идеи и така нататък, нали, тези десните, които отговаряха за капитализма, се провалиха тотално. Да, те даже мисля, че накараха много хора да го намразят като идея, защото май никога не се и запознахме. Ние видяхме най-вълчата му, най-бруталната форма на капитализма. У нас това може да се види, защото в слабо развити държави, които не са и колониални, нямат това колониално развитие, през което е минала Западна Европа, Щатите, Великобритания. Не сме грабили света. Ние нямаме ресурси за социален капитализъм. За нещо с по-човешко лице, както се говореше преди 89-та. Да, за човешко лице трябва пари. Така е. И въобще всъщност за организация на някакъв обществен живот. Сега обаче парите се концентрират в малки кръгове и те са в тези институции, за които говорихме до сега. Поне така изглежда. Но ако погледнем политическото пространство извън парламента, отново ще концентрирам на там вниманието, очаква се и ако не греша, поправете ме, но мисля, че съвсем скоро, може би дори утре, нов политически проект също да излезе на сцената. Център, около господин Божков, мисля, че е самия проект. Има ли потенциал такова нещо? Ами нови движения... На каква основа, разбира се, зависи? Да, нови движения имат потенциал, разбира се, ако не тръгнат по стария път. Ще се появят, поне аз ги виждам, няколко претенденти, основните в лицето на Център на Васил Божков и на 3 март на президента. Ще видим в каква форма ще тръгнат и двете. Вероятно и двете като движения. Не възлагам много на групи хора, откъснали се от предишни парламентарни партии или като МЕЧ и някои други. Те ще останат маргинални, защото няма върху какво, нямат и нито идейна, нито някаква друга основа, поне аз не виждам. Сега, парадоксалното е, че 3 март и Център в някакво отношение, двете движения, поне по това, което досега заявяват, са доста близки по намерения. Намеренията са да се свалят фигурите като Бойко Борисов и Делян Пеевски, да не управляват те държавата. Това минава през промяна в съдебната власт. Дежавю обаче аз получавам. Тези фигури ги сваляхме преди 4 години. И да, много неща са дежавю. Ако Васил Божков и президента не колаборират с старата власт или не решат да използват същата система, за сега ми се струва, че нямат решение. Аз доколко се опитах да се запозная с някакви документи на Движение Център, нямам представа от цялата конструкция, но вероятно той така се казва Център, за да обедини ляво и дясно срещу този хаос и срещу беззаконието, неправовата държава и може би да върви към консервативни ценности, семейство, християнство, национализъм, български... На каква основа трябва да бъдат проектите и за да бъдат въобще смислени за българското общество? Това ли е основата? Не знам каква е основата. Основата е тази, която ще излезе от самите граждани, но при всички случаи трябва да бъде основа суверенитет. България е подчинена, робска, слугинска и каква ли не е колониална държава в момента. Ние трябва да имаме поне малко самостоятелност, поне глас в Европарламента и НАТО. Ние трябва да се откъснем от това общо говорене за това, че Украйна ще победи в войната с Русия, да внимаваме в отношенията с Русия, защото Русия е геополитическия близък фактор до нас, освен Турция. Турция и Русия на всичкото отгоре сега са в добри отношения, което за нас е доста неприятно. Така че ние с много така сериозна скорост трябва да оправим отношенията с Русия. Не вярвам обаче нито 3 март, нито Движението Център да се осмелят да обявят такава цел ли?
суверенитет, какъвто българина иска, за да възстанови достоинството си, дано. Нали. Българин иска да си изправи главата малко, защото го е срам, че живее като поданик и обслужва чужди интереси и хубаво живее бедно, но обслужва други. Дава си парите буквално на политиките на други държави. Работи за други държави. Роб е на други държави. Всичко това трябва да се изтъкне от тези нови политически сили в общественото пространство, да се говори свободно. Не искаме да сме роби. Да, не е края на 19 век, но така сме го докарали в началото на 21. В смисъл, ние трябва откровено да говорим за себе си, че не можем и не искаме повече така. И който има волята да го обяви и да го направи, нали, с първо личен суверенитет, т.е. аз съм свободен да кажа какво мисля, и второ да го кажа на всички, които искат да са свободни в мислите си, в бизнеса си, в реализацията си, и децата им да са свободни, да не повтарят от детската градина едни и същи песнички, които не разбират. Просто това е нашата задача сега. Доколко новите политически проекти, които ще излезат, ще отговорят на това, зависи и с какви хора ще се свържат. Най-често срещаната фраза напоследък е, че с стари хора нови проекти не се правят, казано прилично. Да, ефирно, така телевизионно казано. Да, телевизионно казано. Но трябва да разбираме, че активните хора са минали през много политика, те са едни и същи, те се променят, така че тяхната лична отговорност е много голяма. Това, че е правил някаква политика, друга, не означава, че няма да прави нова. Но в повечето случаи опита показва, че всеки повтаря това, което знае. Имаме проблем с тези неща. Хората също. Но ако си спомняте, на миналите избори имаше групи цигани, които протестираха против това, че на тях им се плаща, за да гласуват. Да, спомням си този феноменален миг. Виждате, че хората не искат повече така. Значи и самите цигани искат узаконяване на къщите си, на бизнеса си, искат граждански права, не искат 200, ако ще и 500 лева. Не им трябват. Държавата има нужда от държавност, защото държавата я няма. След като няма съдебна система. Виждаме колко по някакъв разпокъсан начин работят службите, дали работят, какво работят, за кого работят. И в крайна сметка, каквото и да работят тия служби, защото аз вярвам, че голяма част от тях работят, то като няма прокуратура, то тяхната работа до никъде не стига. А всъщност олигархичният модел точно пази тази прокуратура с всички сили. И това не са само Бойко Борисов и Делян Пеевски, това са, да речем, и фармацевтичните олигарси, и минните олигарси, нали, металните олигарси, нали, там тези, които работят в Родозем, Мадан, Елаците, Разград и така нататък. Това не са само, нали, Бойко и Делян, които ние виждаме на преден план, че онези са още по-богати. Нали? Едни хора като Николай Вълканов и така нататък. Те са още по-големите олигарси, които дърпат конците. В енергетиката това е от една страна горния слой на обществото. Тези олигарси, които могат да издърпат политиката в една или друга посока. Но обикновено не го правят. Или поне аз не съм правят го. Как правят го? Това, което те дърпат, за да сме в този хаос, за да няма съдебно преследване, за да няма, нали, търсене на отговорност. Те са го докарали докъдето искат. Просто и затова създават впечатлението, че не дърпат. Но всъщност те го са го гарантирали. Няма, но те си имат своите представители в властта непрекъснато. Те определят състава на властта. В крайна сметка, ние имената не ги знаем на министрите, но те са подадени именно от тези хора. И то не от
един-двама, примерно Бойко и Делян, а от цялата тази група, която аз не мога да изброя, защото те са в много отношения така underground, дълбока държава. Отдавна ли Министерския съвет е компромис между тези, за които говорите, тези олигарси и политиците, като Пеевски, Борисов, други бих добавил също? Защото май Министерския съвет между тях се договаря, не между сглобката, не между Да. Между тях се оговаря абсолютно. Хората, които виждаме в парламента, получават списъци и толкова. Разбира се, те се борят за един или друг да бъде променен в този списък. Ние ги виждаме, че те се сблъскват, борят се, но списъците са други. Идват отвън, идват от олигарсите в другите държави се нарича дълбока държава. При нас те няма нужда от голяма дълбочина. Не е толкова дълбока държавата. Да. Кирил Петков се похвали, че вече задкулисието е на първия ред. Не цялото, но така една част. Какво да се хвали, като той самия, нали, като политик допуска това? Нали, и казва ми, гражданите толкова гласуваха за мен. Ами ти като си убедил гражданите до толкова, нали, че там не можеш да прескочиш 18-20%, ами откажи се, излез на улицата, направи нови избори, действай, привлечи гражданите, направи нещо за гражданите. Ама не, те толкова гласове са ми дали. Ми дали са ти, защото не виждат в тебе нещо ново и различно. Не си ги убедил. И като не си ги убедил, махни се оттам, дай на някой друг, а пък после, след той се провали, така или иначе партиите работят на принципа на промяна на лидерите си, за да спечелят избори. Няма такова като при нас, нали? Те граждани така гласуват. Гражданите така гласуват, защото вашето поведение е такова. Защото години наред, след като Бойко успя да изгради една мрежа пайжена, да обхване цялата държава, да контролира в много голяма степен не само големи, но и местни бизнеси, всички медии или по-голямата част от медиите повтарят, че от гражданите нищо не зависи. Те го повтарят в така много перфиден вид, нали? Но политическите сили действат по посока да няма изборна активност, да гласуват твърдите ядра и като гласуват твърдите ядра, изборните резултати са заковани години наред, такива каквито са. Виждаме сега новите изследвания. Те продължават да се движат около това, което имаме вече няколко години като резултат. И на този фон президентските служебни правителства изглеждат много по-стабилни и много защитени като авторитет, като дейност, независимо от това, какво говорят в парламента за президента и така нататък. То не им остана за какво друго да говорят, освен за това. Да. Много ви благодаря, госпожо Пирогова, за този разговор. Бързо изтича времето винаги, но ще следим всички тези процеси, които сега с вас коментираме и с интерес, разбира се, ще следим и новите проекти, за да видим какво ще се роди там, на каква основа и какво ще се случи. Това са най-важните въпроси. Благодаря ви отново. Благодаря. С вас слагаме и край на днешното издание на сутрешния ни блог Добро утро, българи. Именно с разговора с госпожа Мария Пирогова, политолог, с която търсихме отговор на това какво се случва в актуалната ни политическа обстановка и какво да очакваме от нея в бъдеще. От името на целия ни екип, уважаеми зрители, ви пожелаваме хубав и смислен ден.